Задя, веднага давам. На момента. И го навече. Точно така, Ая, браво. Много те обичам, Ая, тихичко. Мамо, и така почваш да си миеш зъбките. И да гледаш към лепенката, окей? Ама, искам точно с това движение. Си много влажена. Влизаш и направо не знаеш къде се намираш. И това е действието. Е така. Моля ви се, Валя, трябва да се едно да заключи врата, да това е много важно. Човек не може да диша в такива моменти просто и... След това ще диша много по-свободно на този момент. Да. Просто си го помисли сега и ще го пропомино. Мисля, че ще бъде по-силно, ако го направя край. По-силно, ако падат репликите. Така че, разбира се, по-силно. Let it snow, let it snow, let it snow. Сега ще ги затрупа. Камера! Запътете се на едната страна. Е, сега, спре. Стоп. Оля? Не знам дали още един път. Слъжи няколко пъти.